Казвам се Николай Миланов, на 50 години съм, семеен съм с 2 деца. По професия съм социален работник, от около 15 години се занимавам с социална фотография. Работата ми като социален работник ми даде възможност да се ориентирам към социалната фотография. Снимам предимно хора, които живеят уличен начин на живот. И такава ми е представата за фотографията, да. Занимавам се с социална дейност, защото имам необходимостта по някакъв начин да помогна на хората в неравностойно положение. И това ми дава удовлетворение най-вече. Ориентирам се към уличния портрет. Снимам хора, които живеят на улицата, които по един или друг начин се намират в задния двор на нашето общество. Според мен времето е доказало, че имаме нужда от фотография. Даже все още има живи представители на фотографията. Тя е едно от модерните изкуства. Фотографията, според мен имаме нужда от фотография с кауза. Тоест фотография, която по някакъв начин да разкрива естетическото, да помага на хората, да променя нагласите. Според мен това са основните фактори на фотографията като модерно. Навсякъде, ако щете, при пандемията фотографията срещна социалната дейност абсолютно при подпомагането, в процеса на подпомагането, на документирането. Малко сложен въпрос. На мене ми е трудно да дефинирам какво е социална фотография, но според мене, аз не обичам да слагам етикети, но според мен хората, които по една или друга са отпаднали, са маргинализирани, така наречените маргинализирани групи, които се справят с проблемите, с слабостите на социалната система. И тия хора трябва да според мен, ние няма как да ги реабилитираме по друг начин, освен да ги заснемем и да ги представиме в една художествена светлина, с цел да се променят нагласите в обществото, които властват, че видите ли, тези хора са дегенерати, че тези хора са опасни. Да, има хора, които по един или друг начин са провалили живота, имат вредни навици, да ги наречеме, но въпреки това не значи, че нашето общество трябва да ги отритне. Според мен, сред тия хора има и много достойни хора. Има хора, които са приели самостоятелно този начин на живот, други хора са ги притиснали обстоятелствата. Най-различно е. Други са жертва на стигмата, а в България често се говори за стигми. Тези групи били такива и такива. Аз мразя тия неща, защото според мене във всяка една етническа общност има хора и такива и такива. Не случайно последната ми изложба я кръстих Пандемониум на прословутата поема на Джон Милтън, епичната поема Изгубения рай. Винаги съм, съм се интересувал от дуалистичния свят на човека, категориите добро, зло, тъмно, светло, високо, ниско, светло, тъмно, като ад, рай. И в процеса на работа аз снимам точно така наречените библейски, от мене така ги озаглавих, образи, които ми напомнят за героите на Джон Милтън. Дали съм прав или не, винаги ще се намерят критици. Аз често с колелото обикалям по улиците на София, хода по най-различни кризисни центрове, гета и махали на територията на София, няма да ги изброявам, и в процеса на ходене по други ангажименти фиксирам даден образ, който ме трогва. При мен това е най-интересното, да намеря подходящия типаж. И образа, който ме трогва, често в момента, в който
се извършва действието, аз съм без фотокамерата, заговарям го и му обяснявам каква ми е целта на снимането, че ще запазя човешкото достоинство, няма да злоупотребявам и получавам или отказ, или съгласие. Слава Богу, повечето от типажите, от така наречените типажи, казвам го, всеки един човек си е отделна личност, но го казвам така за по-лесно разбиране, се съгласява и вече си договаряме среща. Аз съм по принцип обикалям с велосипеда, имам си оборудване, в което нося статив и чадър и фактически се разбираме в кой ден да се срещнеме и правя кадрите. Избирам местото, светлината, защото аз съм маняк на тема добрата светлина. И моя подход в снимането е следния. Аз толкова не се интересувам поне на този етап от обстановката, примерно в която снимам, освен ако не видя някой бекграунд, който да ме впечатли. Мене предимно ме интересува душата и характера на човека. Даже често ми се случва да ги изваждам извън контекста, примерно да ги слагам на неутрален фон с цел да изпъкне душата и характера на човека. Това ме вълнува. И за разлика от другите стритаджии, които търсят случката, разказа, отварят повече обектива, мене ме интересува интимната част на фотографията. Моите портрети са интимни. Доверие трудно се печели. Не е тайна, че тези хора имат редица нужди, които по пирамидата на Маслоу са доста основни, от храна, от подслон, от дрехи. Успявам преди всичко да разговарям с тях, да ги насоча към местата, където, примерно през зимния период, могат да пребивават. Подпомагам ги с хранителни продукти или с дрехи, с каквото мога. И по този начин изграждам доверително отношение между хората, между тях и мен. И при мен фотографията е такава, че аз винаги търся разрешението на човека, защото аз искам да покажа отношението към фотографа, докато другото не докосва, според мен. Това е моето скромно мнение. Повечето хора, които се съгласяват, ако трябва да направя така груба статистика, повечето мъже се съгласяват. Моята уличния ми портрет страда по отношение на жените, на женското съсловие. Жените са по-притеснителни и се срамуват от това положение, в което се намират, защото преди да изпаднат, да ударат последното стъпало, така да се каже, те са имали семейства, имали са положение някои от тях и докато мъжете някакси явно тези неща не ги притесняват толкова и застават пред обектива. Женската гледна точка е срама, докато има мъже, които не застават пред обектива ми, защото казват, аз бях известен преди време, сега изпаднах и не искам доста хора ме познават, не искам да ме виждат в тази светлина. Макар че светлината, в която моята фотография ги показва, е доста по-благоприятна, отколкото те очакват. И те доста пъти, тези, които са имали съмнение, но са се съгласили да застанат пред обектива, доста пъти аз им давам снимки и те се харесват на кадрите. Те са очаквали аз да ги представя. Много от хората ме молят да не ги снимам в мизерията, в която живеят. И аз си изградих именно този стил, да търся някакъв неутрален фон и да снимам само човека. Да го извада. Това е, как да ви кажа, не знам дали е концептуално, по-скоро го изваждам от контекста на живота, който води и го представям в една душевна светлина. Точно във вашите предавания съм чувал за психологически портрети. Аз имах поредица психологически портрети. Портрет, в който прозира душата, характера.
Аз това търся, това са моите търсения. Мен не ме интересува мизерията, в която живеят, обстановката, защото аз не съм документален фотограф. Аз правя художествен портрет. Разбира се, трябва да ви кажа, че повечето модели, улични модели от моя жанр, така ако мога да се изразя, са доста наплашени, защото некоректни фотографи преди мене са ги заснели и са ги излъгали, значи разбрали са се примерно да ги снимат, да участват в изложба, а те са ги изтипосали на най-различни места и са ги извадили извън контекста, но в отрицателния смисъл на думата. Примерно издирва се, търси се, слагали са ги на витрини, на магазини, което следващите фотографи, които имат добри намерения и искат по някакъв начин да променят нагласите на консервативното общество, в което живеем, страдат. И трябва доста време тези хора отново да повярват в фотографията. Не бих казал. Нямат доверие. Даже някои хора не искат и да посещават центровете за временно настаняване, защото там казват, хващаме въшки, крадат ни, насилват ни и така нататък. Има и такива хора. Има хора, които се топлят зимния период в вентилационните шахти. Има хора, които стоят в фоайетата на Пирогов, когато са ниски температурите, в метрото, в фоайетата на болници. За съжаление, това е действителността. В парковете. Много пъти съм снимал в докторската градинка. Там има една вентилационна шахта с формата удушник, с формата на гъба. Там съм заснел голяма част. И те прекарват нощите Но това е всеобщ проблем. Аз смятам, че държавата прави каквото може, но това е проблем, говориме за възрастните, който не е решен в цял свят. Моята фотография, ако ме питате, аз нямам високи очаквания от моята фотография. Моята фотография цели така си е поставила за скромни цели да подобри състоянието на един-двама, да се опитаме да променим на 20 човека нагласите към тези хора, като ги видят, не да ги подритват, ами ако имат нещо излишно, аз съм сигурен, че хората преяждат и по отношение на хранителни продукти, по отношение на дрехи, могат да дарят на тия хора, да ги направят щастливи.